Важни гости пристигат в този час в София, защото започва церемонията по откриването на интерконектора с Гърция. Знаете, важна връзка, за която служебното правителство обещава, че след нея цените и на синьото гориво, и въобще в икономиката ще намалеят. Румен Радев посреща тези гости. На място е и Митю Маринов, който ще ни разкаже кои са те, кой е пристигнал вече. Митю, добро утро! Добро утро, Гери. Ние се намираме пред НДК на централния, така наречен вече официален вход, от който ще влизат официалните гости. Президентът Румен Радев дойде, той ще посрещне всеки един от тях. Но всъщност официалната част започва в 11 часа, когато ще бъде открит газовия интерконектор Гърция-България. По-рано обаче президентът имаше двустранни срещи с премиера на Румъния Николае Чука. След това се срещна и с председателя на Еврокомисията Урсула фон дер Лайен, както и с премиера на Гърция Мицотакис. За това обаче колко е важен този интерконектор и от какво значение е за България, задавам въпрос към нашия събеседник тук, служебния регионален министър господин Шишков. Отговорете ни, моля ви, на този въпрос. Здравейте! Изключително важен обект. Той е важен не само за България, той е важен за целия регион. Знаете, че може би основният приоритет на служебния кабинет беше довършването на обекта. Аз съм работил специално заедно с половината от министрите от ден минус едно преди стъпването буквално в длъжност на служебния кабинет. Важното в случая е, че наистина успяхме заедно с строителя, заедно с надзора, заедно с всички участници в строителството, не мога да кажа на последно място, заедно и с медиите. Знаете, че направихме проверки, вие участвахте изключително активно и може би точно за това, защото всички знаехме колко е важен този обект за България и за целия регион. Затова положихме такова огромно усилие. Строител също положи усилия в края да завърши недовършените строителни дейности и затова към днешна дата мога да кажа, че всички се поздравихме с успех. Първият етап от строителството е готов, нали така? Но следва и още довършителни дейности. Какво още има по него? Първият етап, това, което аз направих и разделих обекта на етапи, беше за да имаме възможна и постижима крайна дата, т.е. днескашната дата да бъде постижима. Това, което обаче остана във втория етап, в никакъв случай не трябва да ни притеснява и не трябва да считаме, че са направени компромиси с експлоатацията на обекта. Има съвсем един проблем с път, който е в района на Стара Загора, но достъп към обекта има от друго място. Този път трябва да бъде довършен, както и противоразионни мерки. Дребни са нещата, които трябва да бъдат завършени, но физически в тези срокове, в които трябваше да бъде завършен обекта, нямаше да бъде възможно да бъдат завършени. Не сме искали да правим никакъв компромис с качеството на строителство или пък с документацията и затова постъпихме по този начин. Това беше единствения възможен, юридически правилен и технически, разбира се, издържан начин. Сега един лаишки въпрос, но капацитета, който ще понесе в момента газовия интерконектор е 1 милион кубични метра газ. Разбрахме, че може да бъде достигнат до 5. Как това е възможно технически? Капацитета на самото съоръжение, както казвате, е 5. Въпросът е чисто търговски да бъде осигурено количеството газ, за да можем да мине през този интерконектор. Тоест, техническото съоръжение има възможност за много по-голямо количество от това, за което в момента ще протече. В момента, в който има договорени допълнителни количества, това съоръжение ще може да ги поеме. От кога потича газа по него? Аз мисля, че в момента вече тече. Тоест, вече имаме първи количества газ, които идват от Азербайджан. Точно така, да. Добре, много ви благодаря, министър Шишков. Ние оставаме тук, колеги, в посрещане на официалните гости. Очаква се от тук през този вход да минат всички премиери, които ви казах, че президентът е имал по-рано среща с тях, както и с председателката на Еврокомисията Урсула фон дер Лайен, президента на Сърбия Александър Вучич, както и президентът на Република Северна Македония. Това е от тук. Митю Маринов, благодаря ти за това включване. Разбрахте и от служебния министър на регионалното развитие, архитект Шишков, че синьо гориво вече формално тече по тръбата на интерконектора от Гърция към България. Ние, разбира се, ще ви покажем официалното поставяне на началото и откриването на този обект с включвания след 11 часа. Ще чуете и посланията на служебния премиер Гълъб Донев, както и на председателя на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен.